пътният транспорт в бъдеще следва да бъде гръбнак на транспортната система в цяла Европа, което всъщност да бъде голямата цел на всички държави, това да бъде посоката на развитие като цяло на железопътния транспорт. България е част от тази железопътна инициатива и както виждате, че полагаме максимум усилия България да догони изпуснатото в модернизацията и в съвременните технологии на железопътния транспорт. И мисля, че с тези важни стъпки, които направихме още в средата на миналата година, успяхме да покажем на българското общество, че България като държава няма да пренебрегне този вид транспорт. Успяхме с помощта на немското посолство на посланник Планк, разбира се, да осъществим тази сделка, която е, как да кажа, всъщност началото на модернизацията ли, началото на бързите стъпки, които трябва да наваксаме, докато достигнем нивата на развитие и технологии в железопътния транспорт. Да, има много какво да правим, има много работа, която трябва да свършим, но важното е, че имаме мотивацията, имаме желанието, имаме визията България да притежава в близко време модерен железопътен транспорт. Колко модерен е? Така че още утре сутринта ще потегли влак, който всъщност така е направен като сезонен влак до Бургас. От София ще минава по по-балканската линия, като ще спира само на 7 спирки, на 7 на едни от големите градове по тази линия. Карлово, Казанлък, Сливен, Карнобат и Бургас. И се надявам, че осигурим едно доста комфортно пътуване на пътниците, тъй като тези вагони разполагат с климатична система, не система за охлаждане, а климатична система, която в тези жеги е изключително удобство. Освен това, всички вагони разполагат с възможност с контакти за зареждане на лаптоп, на телефон. Надявам се на следващата партия на получаване на вагоните, където имаме вагон-ресторант, при всяка кондиция да бъде така присъединен вагон-ресторант, където всички ще могат да ползват и услугите, които БДЖ първо ще предлага. Министър Гвоздейков, как става въпрос за партидите? Очевидно има някакво забавене, тези са първите 19. Останалите кога ще дойдат? И още един важен въпрос, тези вагони могат да се движат с 200 км в час на железопътната инфраструктура, не позволява. Така че трябва да се работи и от тази. Забавени няма, доколкото знам, миналия четвъртък е тръгнала следваща партия и би трябвало всеки момент да пристигне България. Изпълняваме си графика, няма да има закъснение, така че... До края на юни трябваше да бъдат всички 57. Не се спомням да има такъв срок. През март месец, така беше казано. Така е. Първите 19 и останалите до края на юни. Вижте, организацията по транспорта се изпълнява от фирма, която се грижи само за това. Така че мисля, че тук нещата са нормално и така иначе говорим, ще пресигнем в кратък срок. Да, прав сте за железопътната инфраструктура, какъвто и модерен влак да докараме в България, все пак двете така неща са взаимно свързани. Знаете, че България работи и усвоява средства по европейски програми, по оперативни програми, които са с цел модернизация на железопътната инфраструктура. Надявам се, до 27 година, когато се правим срока за усвояване на сериозните проекти, България вече да има възможност за развиване на така висока скорост, висока максимална скорост, която за България е проектирана 160 км в час, както и всички железопътни линии по тези трасета да бъдат снабдени с компютърни системи, системи за безопасност и управление на движението. Преди дни се разминахме с инцидента и знамете инфраструктура. Вас не ви е страх утре да се почита на влака от нас? Не ме е страх. Сега, нека да оценим и факта, че това, което се случва по железопътната инфраструктура, е на места, където всъщност са в ремонт, където се работи. На тези места влаковете се движат с така ограничение, което е по правилник. Нека да не стресираме обществото. Действително, доста дълго време аз съм се возил с влак, но смятам, че екипите и фирмите, които се грижат за модернизацията на железопътния транспорт, са изключително подготвени и
как да кажа, ще дори пак повтаря момента, в който България ще има модерен и съвременен технологичен железопътен транспорт. През цялото време говорите за модернизация, но всъщност колко модерни са тези вагони, които идват, тъй като се появи информация, че дори може да бъдат на 20-30-40 години. Вижте, всякаква информация чувам, на всяка информация се наслушах. Но това, което мога да кажа, е, че тези вагони, които пристигнаха в България до декември месец, до 23 декември се движиха по железопътната мрежа на Германия. И много ми е чудно как нашите граждани, които се ходят в Германия, се возят на тия влакове, там няма рънкане, няма забележки, а когато това нещо дойде в България, се започват да се варят от 9 долара вода, с извинение за израза, но точно така. Нека да оценяме това, че ние в много къс период успяхме да подновим подвижност в България, тъй като това е на безобразно ниво. И това, което което в момента разполагаме като доставка в Германия, трябва да ви кажа, че Макласи. И тази техника е поддържана по всички европейски изисквания и стандарти на Европейския съюз и Германия. Нека да не търсим така сензация и отново интриги, а да бъдем малко по, как да кажа, сплетени. Това, което се опитваме да направим, крайна сметка това е в полза на цялото общество. Нека да оценим все пак и ангажимента на немското посолство, които положиха доста сериозни усилия и в преговорите с Deutsche Bahn, за да договорим това качество и тази ниска цена. Така че мисля, че тази сделка е абсолютно оправдана и е в изключителна полза за железопътния транспорт на България.